Честит празник на село Дъбене и на кмета на Дъбене Вълко Шоликов. Господин кмете, ние сме тук на втората вечер от традиционния събор. Свири оркестър Канарите, вие сте, разказвайте. Как се случва отново за пореден път този мащабен, огромен празник, на който има хиляди хора? Първо да кажа на вашата телевизия добър вечер и добре дошли на нашия празник. Празника се провежда традиционно, както е всяка година, с много тичане и много средства, разбира се. Откриването беше снощи с оркестър Слави. Тази вечер са оркестър Канарите с голяма пищна заря. Утре са тракийско настроение с ръководител Петко Кънев и дъбенската фолклорна и танцова формация. Нашата любима танцова формация. Да, нашата любима, която трябва да ви кажа, че напоследък има много покани за участие в други населени места. Групата е много добра. Репетират редовно, така че... Някой ден специално ще дойдем да ги запишем и да ги покажем отново. Заповядайте. Господин кмете, колко хиляди човека горе-долу? Имате ли някаква статистика са тук тази вечер? Много народ е. Статистика не мога да кажа, но като имате на предвид, че седящи места в петте палатки са някъде по 500 и виждате, че са пълни, отделно има, мисля, че 6-7 хиляди души ще посетят тази вечер събора. Какви гости очаквате събота вечер? Очаквам първо да дойде от празненството в Баня кмета на община Карлово, доктор Емил Кабайванов. Тук са вече неговата съпруга, заместник кметовете на общината, евродепутатката Искра Михайлова. Очаквам да дойде областният управител Здравко Димитров, господин Герков и други депутати, които покани не са, но не знам кой от тях ще дойде. В момента виждам, че пристигна Борис Ячев, така че ще има и от... Като изброихте политически фигури от толкова различни партии, да подчертаем, че на събора в Дъбене винаги политиката загърбва фолклора и няма разделение между... Разбира се, няма разделение, както виждате, всички са седнали на масите общо, общуват се тук, ние не го правим събора, нито е предизборен, нито е следизборен, нито е по някакъв такъв повод, така че аз съм ги поканил от уважение към тях, защото и те са обръщали към мен някакво внимание, когато съм ги потърсил за съдействие. Какво искате да пожелаете на вашите съграждани и на хората, изобщо, които са уважили този празник? Те са близо отдалеч дошли. Ами на дъбенци искам да им пожелая много здраве, дълъг живот, но в тая оскъдица трябва да ви кажа, че аз, който съм лягал и ставал в това кместо, просто вече не ми се ходи в кместо и не знам другият след мен, който дойде как ще. Не така за сега, точно на празник. Честно ви казвам. Това е честността. С 7800 е бюджета на Дъбене за 2017. Хайде да дойдем да направим едно отделно интервю за дупките на Дъбене, за бюджета на Дъбене, за проблемите. Да. Сега да пожелаем и на вас и на всички тук весел празник. И аз пожелавам на вас, на всички гости, които са дошли и най-вече на дъбенци, весело изкарване на вечерта. Че се други любиш, любиш.
Уважаеми дъбенци, приятели, гости от близко и далече. Тази вечер наши гости са Искра Михайлова, дъбенска снаха, евродепутатка, Борис Сячев, депутат Народното събрание, общински съветници, кметове, председателя на Общинският съвет град Карлово и кмета на общината. Аз ще бъда кратък, но ясен. Веселете се тази вечер с един от най-българските оркестри, а той да се радва, че в Карловска община няма друг кмет, който да го е канил за шести път да свири на дъбенска сцена. Нас го спомня си старата сцена първо. И затова тази вечер, в най-силната вечер, аз мисля, че това е един състав, който е за пример, поддържане, обличане, стил на музика и красота на певиците. Пожелавам му на нас още дълги години да води такъв състав и да ви радва всички вас. Искам да направя и едно съобщение, което се вълнувам и никак не е лесно да го кажем. В нашето село едно момче младо на около 40 години, Мелен Гусев, пострада много тежко и се нуждае от операция в чужбина, която струва над 60 000 евро. Тук има млади момчета и момичета, кой колкото желая, ако естествено някой желая, ви призовавам да пусне в кутията. Защото на всеки може да се случи. Давам думата за приветствие на кмета на община Карлово, господин доктор Емил Кабайванов. Благодаря, Вълко. Скъпи дъбенци и гости на този най-голям за цялата Карловска околия събор, знаете, така народа го е отредил, така го правим и ние. Преди Карловския панаир, който ще бъде другата седмица, петък, събота и неделя, е най-големия в Карловска околия събор, това е Дъбенския събор. Така е било и така ще бъде.
Това го казвам, скъпи дъбинци и гости от цялата Карловска околия, за да не си мисли някой, че може да пребори събора на Дъбене. Както се народа го е казал, видяла жабата, че подковават коня и си дигнала крака. Който ме разбира, ме разбира, който не ме разбира, ще го разбере следващата година. Искам да поздравя Вълко за усилията, които полага. Защото на всички е ясно, че ако кмета на Дъбене не е на мястото си, няма да има и този събор. Искам да ви благодаря за това, че сте тук всяка година, заедно сме тук, за да слушаме хубава българска народна музика и да играеме най-българските танци, защото ние сме българи, такива сме, такива са нашите деца, такива ще бъдат и нашите внуци. Да живее Дъбене, да живее България! Честит празник на всички! А сега, преди отново да ви веселят оркестър Канарите, една моя слабост. И ако наскоро разрешиш да призная нещо. Много от любителите на народната музика знаят, че Атанас Стоев е един от най-капризните ръководители. Може би и за това оркестърът е така стегнат. Но аз пред всички вас искам да ви кажа, че той никога не ме е попитал отколко ще свира, доколко ще свиря и най-важното, за колко ще свиря. Това значи, че не всичко е пари. Има и приятелство. Уважаеми приятели, няма да става събрание събора, понеже тези главни и лични фигури, сърдечни, човешки, са пред вас, за да направят уважение на всички. Аз благодаря за хубавите думи и дано са истински, дано вие ги чувствате така. Към Канарите и към нашето скромно присъствие на празника. Първо, това дето обяви Вълко, аз пускам 50 лева в кутията. Момчетата тук да заповядат. Това е от нас, Канарите, и дето се казва, нека да така да се повлекат добрите чувства на хората, за да може да се помага всеки един момент. И нещо друго искам да кажа. Това се случва рядко при музикантите, понеже ние свириме за шести път в Дъбене, ядене, пиене, веселба. Ние подаряваме един галон уиски на кмета, защото на него му идват много гости. И понеже музикантите като поповете, да не обиждаме другата категория, ние само взимаме. Където идем, първо ядат музикантите и пият и се заглеждат. Затова от сърце подаряваме на нашия приятел Вълко Шойликов един галон. Най-новия диск на Канарите. С най-новия диск на Канарите. Обаче, аз така не съм мислил, че господин кмета на Карлово ще бъде тук, на Вълко ще му изпратиме друг диск. Кмета да не си отива празен, на него ще бъде диска, музиката ще бъде от Карлово, а пък уискито ще го пият заедно. Заповядайте, да сте живи и здрави. Вълко, заповядай. Това бебенце да... Не, това... Ма, това не е корупция. На целия оркестър, разбира се. Това е на целия оркестър и ти го подаряваме за здраве и докато си кмет, винаги да правиш хубави празници, защото да ви признае, че ние ходиме на много места в България. Такъв събор като в Дъбене, да се нагърби да го направи някой, малко е трудно. Желание имат всички, обаче трудно стават организацията и другите работи. Желая ви много приятно веселие, продължаваме програмата и ще се постараем всичко, каквото можем да направим за вашето
настроение като гости, като празнуващи. Още веднъж да продължава веселието, ние сме на ваше разположение. А сега, уважаеми дъбенци и гости на събора в село Дъбене, искам да се обърнете на запад и ако такава заря сте виждали в друго село, ми кажете да се отивам. Следва светлинно шоу, тъй нареченото заря, и след това ще продължи хорото. Thank you.
Thank you.